Това е програматора за NRI монетни механизми с всичките кабели към него. Има switch бутон. Този switch бутон е в едната посока когато програматора ползва лицензната карта, т.е. ползва се за програмата Winamp. В другата посока е за по-старите монетни механизми в режим Alt, така може да го наречем, който използва програмите QNAMP и ProAMP. Съответно, въпросните програми QNAMP и ProAMP, тези, които са за по-старите монетни механизми като G26, които най-често ползваме, могат също да работят през лицензната карта, но в случая самите програми не ползват лиценз, така че може съвсем спокойно да бъде в режим Alt. Тук са двата порта на програматора. Тук в този, който е 15 пинове, няма как да се объркат, се включват съответните интерфейсни кабели за съответните монетници. Ето това тук е кабела за G26, E66. Ето го. Това тук е кабела за Ето го, това е кабел за G26 за по-старите монетници. И този се използва примерно за труда на монетница за G13. С двата кабела, отделно се подава захранването през единия кабел и през другия върви датата. Но най-често, да кажем, ползваме тези двата за G26. Пак повтарям, ето го, те се различават и този съответно за E66, за G46. От другата страна на програматора съответно захранване 12 волта. Ето го примерно адаптерче, около 2-3 А е предостатъчно. И тук е серийния порт, сериен кабел. Аз лично препоръчвам да се използва компютър с реален сериен порт, но ако няма такива, вече може и с преходник да се използва, но въпреки всичко най-добре е да бъде използван през реален сериен порт. Ето съответно пак показвам, няма как да бъдат объркани кабелите, се включи някой кабел, където не трябва. Ето този влиза тук, но съответно пък не влиза тук. Тук съм взел два монетника, по-скоро G26 е само валидатора съм изкарал и другия е G46, съответно валидатора е G40. Ето, сега ще изкарам тук валидатора. Монетниците може да ги работиме директно само с валидаторите. Ето включвам тук, вземам кабела за G26, за G26 ето този. Така, на G26 се включва ето тук. Ето тук. И към програматора. И вече може да започнем пренастройването на монетника. Съответно показваме на G46. Ето го неговия кабел. Включвам кабела.
И ето тук също включвам кабел. Ето го, това е връзката с валидаторите. Ето тук вече програматора е свързан към компютъра. Има закачен също валидатор на монетник G46. Отваряме програмата Winamp. Ето, вижда се също, че програматора е закачен към COM1, което току-що изчезна надписа. Валидатора е намерен. В момента се четат данните от самия валидатор. Така, това е началният екран на програмата. Тук е Data of Last Adjustment. Това е последната корекция по валидатора, когато е правен. В случая 1.8.2025. Това е левов монетник. Сега ще покажем как се настрои към евро. Ще покажа само с една монета, то на другите монети ще е същото. Отиваме, тук горе са основните, където е мишката, са основните менюта, с които се работи. Отиваме на Setting, Edit, за да прочете текущите данни от валидатора. Така, ето го монетника. Ето го монетника. В случая сме отворили DataBlock 1. Ето тук горе, по-точно DataBlock 0. Сега първо искам да покажа откъде се сменят DataBlock 0 и DataBlock 1. Отиваме на Тест в основното меню. Тест, Select Block. И ето тук вече сме в DataBlock 1. G46 имат два датаблока. Съответно, така да кажем, може да се запаметят два вида валути, но тук ще дойде проблема с тубите, тъй като тубите за лева и за евро са различни, така че не ни върши особена работа това нещо. Значи тук ги превключваме казахме от тест, Select Block и съответно на самия монетник с Switch 6 или 10, зависи от монетника какъв е, се превключват с кой датаблок да работи, когато е на кафе машината. Така, отиваме пак на датаблок 0. Така, ето го датаблок 0. Отново Setting, Edit и прочитаме текущите данни на монетника. Ето това са каналите. Този има 16 канала, на които може да записваме монети. Ето на първи канал са записани 5 стотинки, като 5 стотинки отиват в най-дясната туба. Ето с това тикче се слага дали монетата да отива в касата или да отива съответно в някои от тубите. В случая тук 5 стотинки отиват в най-дясната, ето ги 5 стотинки. Значи селектираме тук дали искаме да отиде в туба и тук променяме номинала, съответно 5 стотинки да бъдат в тая туба. В случая ето тук така е 0,5. Тези прозорци са активни. Втория канал е 10 стотинки, третия е 20, четвъртия е 50, като ето виждаме тук само е тези 4 канала отиват в туби. Ето примерно тук 50 стотинки отиват в най-лява туба. В най-лява, а 1 лев и 2 лева отиват директно в касата. Ето те нямат тук никакви отметки. Другото, което тук е направено, някои го правят, други не го правят, тъй като има много свободни канали.
обикновено ние запаметяваме монети на канал от 1 до 6. Те номиналите в евро ще са същите, 5 цента, съответно 10 цента, 20, 50, 1 евро и 2 евро и ни остават след 6 канал свободни. Тук в случая какво е направено? Ето виждаме сега 7 канал има отново запаметени 5 стотинки. На 8 канал отново запаметени 10 стотинки и така всичко е дублирано. Това е с цел, ако изтърве някой от каналите, другия да захване, така да го кажем. Не е грешно и да не са направи, но така или иначе има свободни канали и не е проблем да се направи. Сега в случая ще покажа, да кажем, имам 50 цента в мен в момента. Сега ще изтрия 50 стотинки. Тук в случая 50 стотинки. Отиваме на Channel, Clear. Искаме ли да изтрием канал 4? Yes. Ето канал 4 вече е изтрит. За обучаване на монетите отиваме на Insert Coins, Teach New Coins. Когато натиснем Teach New Coins на съответния канал, тук сме селектирали четвърти канал, избираме Teach New Coin и трябва да имаме под ръка 30 монети. 30 монети от съответния номинал, който искаме да запаметим, в момента 50 цента. Идеята е след тези 30, след пускането на тези 30 монети, валидатора осреднява стойността и приема номинала, който е 50 стотинки, който тук трябва да си го въведеме. Така отиваме на, пак казвам, на Insert New Coins, Teach New Coin, Yes, и ето започваме да въвеждаме, да пускаме 30 монети. След въвеждане на 30 монети, прозорчето изчезва само и канала, четвърти канал, който сме избрали, вече е програмиран. Тук се въвеждаме стойността, на която искаме да отговаря. 50 цента. Избираме да бъдат в най-дясна туба. Вашите туби може да са по съвсем друг ред. Тук е така просто само за клипа съм го избрал. И ето ги, тук те са си въведени. 50 цента отиват в най-дясна, в най-лява, по-точно в най-лява туба. В най-лява туба, ето 50 цента отиват тук. Ето ги в най-лява са. Те са, в случая тук бяха 50 стотинки, сега слагаме 50 цента, така че нищо не променям. То се е въведено. И по този начин с всички останали канали, по същия начин абсолютно се прави. Като, както казах, тук имаме доста свободни канали и можем да копираме този канал на още едно място. Четвърти канал да го сложим на мястото на 10. Така, ето сега ще го изтрия този канал също 10. Така, на негово място мога да или
може да се копира. Избирам четвърти, копи, отивам на 10, пейст. 50 цента ги имаме запаметени на два канала, 10 и 4. Добре е също да се направи обучаване, да не се копират каналите, а по същия начин, както направихме 4, по същия начин да се направи и 10 с 30 монети, но и да се копира не е грешно. И ето това е, по този начин се обучава монетника. Както казах, е G46 този, който е свързан. В зависимост от самия монетник, който вържиме към програмата, този екран, който виждате, може да бъде различен. Той даже ще бъде различен, но принципът е един и същ. Това е, което се... И това нещо, когато сме пуснали 30 тяхто монети или сме обучили всички канали, даваме бек. И тук програмата ни пита, искаме ли да запишем датата в валидатора. Искаме да запишем данните в валидатора. Yes. В момента се записват. Ето, тук също се вижда дата на последната промяна по валидатора, която сме правили. Вече става днескашната дата, 10.02.26 година. Другото, което искам да покажа, ако нещо се притесним, че сме сбъркали по валидатора, което няма нещо, кой знае какво страшно да стане, това, което може да направим, е да върнем валидатора към предишното му състояние. Restore. Избираме тук от горното меню и тук излизат всички корекции, които са правени по валидатора. Ето ги всичките корекции, които са извършвани. В случая може да избера да го върна към лева. Но преди това ще проверим дали всичко е запаметено. Може да пробваме сега с 50 цента. Ето, пускам 50 цента и гледаме ето тук къде ще отидат. Ето ги, ето тук 50 цента. В момента ги държа и ги пускам в валидатора. Гледаме Last Sorted to и Last Channel. Да ги видим къде в кой канал ще се запишат, в кой канал ще ги регистрира в момента валидатора и къде ще отидат. Ето, 50 цента на четвърти канал и отиват в най-лява туба. Абсолютно правилно. Сега вземам 50 стотинки, които ги изтрихме и гледаме тук долу Error Message. Трябва да се индицира тук, че монетника ги е отхвърлил. Ето. Монетата не е намерена. No coin found, което означава, че не е намерена монетата. Програмата има много наистина функции. Показвам най-основните, които вече всеки може да си ги разучава по-нататък. Тук отбелязвам отново, трябва да бъде компютъра към COM1 задължително. Задължително трябва програматора да ви е настроен на COM1. Портовете на компютъра така трябва да е, че дали ще е сериен, дали ще се използва с преходник, трябва да е задължително на COM1. Тук не подлежат на промяна тези портове, не подлежат на никаква промяна.